Ai mai Какво ти стана, бра? Щастлив съм било. Ами много съм щастлив, майка. Помниш ония филм? Среща съм и щастлив циганин. Толкова съм щастлив, да ме видиш. Как го сцъпнал как майска роза, бе? Да не е родила мечката мечета, бе, седете. Нема, Зюмбило. Щастлив съм, че съм се родил циганин в България. Зато и съм щастлив. А бошке, то човек полуде, бе. Хич не съм полудел аз. Хич не съм полудел. Не съм продал мисъл си. Много съм си нормален, Зюмбило. Слушай, идват, значи, при мене от социалистическо... от социалното министерство. Откъде? От социалното министерство, бе. На министър Бат Нейков от министерството. И идват момчетата и викат: така и така, седевчо. Решили сме да направим нова потребителска кошница. Защото старата са поиздани малко. Те викат. А затова сме решили ти да изплетеш тая новата потребителска кошница. Защото викат, ти си от стар кошничарски род, друг такъв циганин, такива хубави кошници да плете, няма. Леле, седепе, верно ли, бе? Верно, ма! Викам, хубаво, бе. Ама, кой се побира в тази кошница? Те викат, а почети нищо. Едно яйцо, едно млеко и едно главалук. Толкова. И ти какво? Хубаво викам. И аз какво? Фанав и изплетох това кошниче. Да побира точно едно яйцо, едно млеко и една главалук. За това се радвам. Аз съм било, че съм български циганин. Представиш ли се, ако бях английски циганин? А майко, колчава кошница трябваше да изплета. Да побира бекони, да побира шунки, да побира тояги за голф, да побира автомобил пикап. Представиш ли си? Добре, бе, като го изплети, той платиха ли ти, бе? Платиха, бе, как да е платят? Веднага платиха. Платиха си точно. Едно кисело млеко, едно яйцо и една глава лук. Майко, щастлив съм, че съм се родил циганин в България. А не емигрирах на времето, като Чичо Виклеем в Англия. Ай, майко,